Здравейте, фенове на високите скорости! Днес в Христов ринг се потапяме в един от най-горещите и драматични уикенди от началото на сезона. Гран при на Австрия на легендарната писта Red Bull Ring. Това беше уикенд, в който температурите в Шпилберг надхвърлиха 31 градуса, което принуди Формула 1 да обяви официална топлинна опасност за първи път тази година. Но докато техниката се бореше с жегата, на пистата един български лъв изригна, за да пренапише историята и да се доближи само на 2 точки от върха в световния шампионат на Формула 2. Започваме с голямата новина за българския спорт. Никола Цолов постигна своята 4-та победа за сезона в неделното основно състезание в Австрия. Това е негов трети триумф в основна надпревара след успехите в Австралия и Монако. Към това добавяме и победата в спринта в Майами. Пътят му към този успех обаче беше всичко друго, но не и лесен. Никола стартира от 3-та позиция, но показа изключителна агресия още на старта, като в първите завой успя да изпревари Алекс Дън. Малко след това той се справи с съотборника си в Кампус Рейсинг, Ноел Леон, за да поведе колоната. Драмата се разрази по време на задължителните спирания в бокса. По-бавната смяна на задна лява гума коства на Никола ценни секунди и той се върна на трасето едва 14-ти, като виртуално загуби лидерството си от основния си съперник Габриеле Мини. Но Никола не се предаде. В оспорвана битка с Мини, предното крило на неговия болид беше повредено след контакт. Но българският лъв успя да продължи без сериозни загуби в темпото. Цолов призна, че ключът към победата е бил изключително прецизното управление на гумите в тежките условия. Той сподели, че е карал под максималния си лимит, за да съхрани предните гуми и когато е усетил, че съперниците му започват да губят скорост, е предприел решителната атака. След виртуалната кола за сигурност, Никола отново поведе и контролираше предината си до финала на 40-те обиколки. С тези 25 точки той вече има 106 в генералното класиране и изостава само на 2 точки от лидера Габриеле Мини. Тимът му Кампус също увеличи предината си при отборите на 42 точки. Успехите на Никола вече предизвикват сериозен отзвук в световните медии. Изпълнителният директор на Формула 2 Бруно Мишел го сравни с легенди като Айртон Сена, Ален Прост и Макс Верстапен заради доминацията му в Монако. Още по-вълнуващо е разкритието на испанското издание Soy Motor, според което Никола вече има гарантирано място във Формула 1 за 2027 година в отбора на Racing Bulls. Твърди се, че шефовете на Red Bull са били напълно убедени в неговите качества след серията му от победи. После Racing Bulls отрекоха да са имали контакт с него, но това не означава, че няма да го видим в шампионата на най-бързите. Пренасяме се към събитията в кралския клас. Формула 1 в Австрия предложи истински стратегически трилър и напрежение до последната обиколка. Джордж Ръсел с Мерцедес грабна своята втора победа за сезона и 7-ма в кариерата си. Всичко за него започна още в квалификацията, където той демонстрира отлично познаване на правилника. Когато Макс Верстапен катастрофира в края на Q3 и бяха развяти жълти флагове, Ръсел успя да завърши обиколката си, като намали скоростта само толкова, колкото изискват правилата. Докато съотборникът му Кими Антонели се стресна и върна гъста твърде много, губейки шансове за пол позишън. В неделната надпревара жегата беше изпитание за всички. Ръсел направи чист старт и поведе, докато зад него Макс Верстапен, който стартира пети след катастрофата си в квалификацията, бързо си проби път напред. Макс успя да изпревари Антонели и Люклер, започвайки агресивна гонитба на лидера. Стратегическата битка между Мерцедес и Red Bull беше напрегната. Red Bull решиха да оставят Верстапен по-дълго на пистата по време на втората вълна от питстопове, което му позволи да съкрати разликата от 10 секунди до едва 1,6 секунди на финала. Въпреки това Ръсел контролираше ситуацията и не позволи атака. Кими Антонели допълни подиума на третото място, въпреки че имаше сериозни проблеми с баланса на спирачките. Уикендът беше разочароващ за Ферари, Луис Хамилтън завърши пети, а Шарл Люклер 8, като монегаскът се оплака от липса на мощност спрямо Мерцедес. Големият губещ беше отборът на Кадилак, който записа двойно отпадане заради прегряване на спирачките още в първите обиколки. В Red Bull обаче има оптимизъм, тъй като тяхната напълно обновена машина показа скорост, която ги върна в борбата за победи. В генералното класиране Кими Антонели запазва лидерството с 171 точки, но Джордж Ръсел вече е втори с 131 точки. Третия Хамилтън с 125. При конструкторите Мерцедес води убедително пред Ферари и Макларен. Какво следва? Нямаме време за почивка, защото следващата седмица шоуто се мести на Силвърстоун.
Никола Цолов очаква там да бъде по-трудно, тъй като ще се използват твърдите смеси на Пирели, с които екипът му все още търси перфектния баланс. Въпреки това Никола е в страхотна серия и отива в Англия с огромна увереност. Споделете в коментарите какво мислите за успехите на Никола Цолов. Ще го видим ли скоро във Формула 1? Ще стане ли шампион на Формула 2 тази година? Какво очаквате и от Формула 1? Кой ще стане новия шампион там? Има ли кой да спре Мерцедес тази година? Благодаря ви, че бяхте с нас за този обзор. Пишете в коментарите вашите мнения, те са важни за нас. Отговарям на всеки коментар. Ударете един лайк и се абонирайте за Христов Линк, натискайки камбанката, за да не изпускате следващите издания на Христов Линк. До нови срещи на пистата!